Какво става, деца? Добре дошли в новия влог. Не сме се виждали, колко вече, малко над месец. Починахме си в Тел и сега отново сме в играта. Доста нови неща има около мене, всъщност, не знам, 2-3. Първо да започна с това какво се случи през последния месец. Първо около Коледа капнах. Бих казал доволно, така 2-3 дни се поотпусна. Нямах промяна в теглото, в смисъл не съм станал 200 кила, тъй че това е хубаво. Правих тогава някакви леки тренировки, ама както си бях казал, че още е някакъв смислен девол, всъщност се оказа не е особено смислен девол. Даже още не беше девол. Но след това, буквално първата седмица след там Коледа много видне, като се върнах, станаха малко драми. Първо го стегнах или възпалих тук някакво сухожилие, буквално около задното рамо, трицепса. И там имам шуга едни 10 дни, които не бяха много пълноценни в тренировките. После му направих това нещо и се възпалиха пръстците. Даже горе-долу по същото време. И тогава пък крака вече не може да правя като хората. След това си разбудах за първ път. Не знам, между 3 години на снимката успя да ме удари баш както трябва. Едни 3 дни си бях така нормално болен. И реално миналата седмица, вече с оглед на всички простоти, които се случиха и всички и така нататък, говорихме с треньора и направих един истински дело. Миналата седмица въобще не се тренирал. И от тази започвах отново, тъй че последния месец не беше много пълноценен. Качил съм, да кажем, около килце отгоре. И в момента съм 83,4 вчера се мерих. Сега какво е новото? Друго, имаме нова програма най-накрая. За първ път от вече колко години нещо след програмата. Сега съм на бутащи дърпащи, т.е. крака, бутащи дърпащи и една смесена. Защото днес имаме дърпащи. Това нещо правим гръб. Задно рамо и бич имаме. И интересно ми е много, защото за мен е това едно многообразие. Докато съм бил до момента изключително стриктен през цялата ми фитнес кариера. И горе-долу това е може би трета програма, която имам така по-глобално променена. Така, интересно е сега да видим какво ще се получи. И сега загрявам и действаме с първото упражнение, което е греване стил Дориан Линц. Какви са целите за тази година? Така както всеки човек в началото на годината се слага цели за следващите 12 месеца, моята цел за тази година е да стигна 90 кг лично тегло. В момента, както казах, съм 83,4. Сега, принципно, много лесно мога да се стигна 90 кг. Идеята ми е обаче да съм възможно най-изчистен. В смисъл такъв, нали, очевидно ще се качи и мазнина покрай целия бълк, но идеята е да стигна 90 кг и да съм възможно
най-чисто. За да мога, нали, след това евентуално в някакъв момент, като тръгна да правя някакъв истински кът, нали, да не се налага да свалям 500 кила. Естествено, нали, няма да се напреса на 90 кг, даже твърде богато въобще никаква преса да не се вижда. Но пак казвам, идеята е да не съм станал дамаджана. И така, бавно, постепенно, до края на годината, като има предвид, сега, че лятото е като цяло слаб период, тогава и трудно се яде. Аз в момента съм на 3700 калории и по етап даже продължавам да ги вдигам. Затова трудно се поддържа непрекъснато да се яде, особено лятото. А тогава може би ще има, нали, леко почивка. И това усложнява, нали, крайната цел, защото на практика имам сега вече 8 януари мина, значи феврари, март, април, май, 4 месеца и после още около 4 от есента. А нещо в храната променил ли си? Всъщност да, малко се промени храната, малко съм вдигнал мазнините в момента. Пропорционално, нали, на останалата част от храната. В момента на ден съм грубо около 80 грама мазнини. И останалото вече са въглехидрати и протеин, 200 и там около 15-20 грама протеин и останалото е въглехидрат. Може би в някакъв момент още малко ще ги вдигна, така да видя какво е смисъл. Аз като цяло в повечето време винаги съм бил на ниски мазнини, но и в момента вече на тия калории просто е мега трудно да изяждаш толкова много въглехидрат на ден. Как е новото упражнение? Добре. Аз съм го правил преди. Доста добре. Дошъл си на фитнес, а си ровичкаш телефона. Нещо проблеме е само така. Поне маха тежестите. Ето, продължава да е на телефона. Днешната младеж няма да се опре. Добре, първото упражнение. Добре, беше още малко време, ще трябва да се припомня. Хората. И съответно качим и сериозни кила. Второ упражнение за гръб. Lats pull down. Сънарка. Това упражнение го правя от сумата време и едва наскоро всъщност май се хванах точно това, което се иска. Вече сега ще видим най-правилното, което мога да правя. Хидратирайте се.
Днес съм ходил сигурно 5 пъти до туалет. От пиене на вода. Мен ми се случило по 10 пъти за 6 часа. Еми толкова. И по 3 пъти за другото. Човек на 4000 калории, колкото чисто да едеш, то просто... Това е тъмната страна на сериозното практикуване на фитнес. Останалото, някакви хора там да се чекнат, не знам си какво си. Като докараш 4000 калории и по 4-5 литра вода на ден, и да видиш как си ходиш с туалетната отзад, е, добре. За гърба. Толкова много калории не пречи ли на бъбриците да работят? На кое? Да, т.е. те работят, има преди да ги натоварваш преклено много. Какво натоварвам? Дробовете. Шегувам се. Чухте. Просто се базикам. Аз па се хванах. Йоп! Звездка. Къде гледам? Там ли гледам? Да. Зверска мускулна треска. На гърдите просто. Като се разтегне всичко му боле. Познато чувство. Пестешко, можеш ли да станеш едър? Не. Без тежко няма как да станеш. В смисъл, зависи какво имаме предвид под едър, нали, под физика.
Но ако говорим за нали, тип, тип нали, нещо такова, някак. Мисъл, трябва си едно на милион генетичен някакъв изор. Иначе не става. Мисъл, първата година мога да качиш някакви 10 на кила, 15 бързи, от които повече от половината са мазнини. И оттам нататък става много трудно. Е, поне мазнините ще те топлят през зимата. Има много грешно схващане за това какво може да се постигне натурално, какво не и по какъв начин съответно се достига. Съответно, грозната истина. Грозната истина е, че нали, унази мечтаната, готината физика, всичко е с химия. Принципно, ако наистина си генетично предразположен за такъв тип спорт или въобще някакъв тип спорт, нали, доста повече ще ти се отдава натурално, за разлика от обикновените хора. И въпреки всичко, времето, което ще ти отнеме, е много. Значи аз съм виждал един българин, който се състезава в класически културизъм натурално. Сега не се сещам кое му е името. Може после на монтаж да, ако го се сети, да го сложа. Той има много готина физика, доколкото знам натурално тренира. И това, което е постигнал, но от него 10 години. 10 години. В смисъл, това не е преса, която се вади за лятото, не е тук за една година и половина нещо. Това са 10 години. Реално те и тези, които са на химия, които ги гледаме, и на тях има отнема 10 години. Имам малко по-интересен въпрос. Как си подредил приоритетите? Ям, т.е. спа, ям, хова на фитнес. Нямах това предвид. Приоритетите в момента... Сега ще го кажа по най-грубия начин, но то не трябва да се разбира буквално. Приоритетите са ми личния кеф. Какво ще рече това? Приоритет ми е да ми е спокойно. Приоритет ми е да се развивам в работата ми, нали, снимането, филмейкинга и съответно в спорта, без това нещо да ми коства някакви нерви.
искам да го правя по начина, по който аз искам, не по начина, по който хората около мене ми налагат, което е било примерно последните 10 години. И в общи линии да си гледам кеф. Какъв искам да правя нещата, които на мен ми доставят удоволствие, не си гледам семейството. Това за момента е нещо, което ми е важно. Не ме интересуват нито чуждото мнение, нито някакви такива неща, нито искам да се съобразявам с каквито да било външни фактори. Нали, това са неща, които съм правил до момента. Видял съм, че за мен лично не водят до нищо хубаво. Лично мен ме смазват на тези моменти, затова не искам да го правя. Simple as fuck. Добре, с това слагаме край на днешната тренировка. За първи път правя тази дъпъчка тренировка. Цялостно гръб, задно рамо и бицеп. Готино е, интересно ми е. Най-вече защото има някакви нови неща, които да правя. Има на новите упражнения, трябва още малко да посвикна. Съответно на техниката и на килата, за да може така вече по-адекватно да натоварва мускулите. Но той като за първи път няма как да всичко да е перфектно и да е на най-тежкото. И така, действаме напред с хапването. Както казах, това може би в момента е най-трудната част от цялото нещо, просто защото количеството наистина стана супер много и буквално в съм седял до 12 часа да рева и да ям и да се тъпча само за да изям каквото трябва и пак не успях. Ето ви останаха 3-4 лъжици накрая. Това е най-голямото предизвикателство в момента. И така. Имаме цяла година пред нас. Да докараме едни хубави 90 кг. Живота и здраве да мога да успея. Не е лесна задача, макар че привидно са да нали някакви 7 кила. 7 кила обаче, 7 кила, старайки се да са максимално чисти, се е доста трудно. Но докато стигнем до там. Важно е да се кефиме на процеса, както се казва. И така. Харесате видеото, абонирайте се, ако искате. Това ще там банка. Там е интересно, ако задавате въпроси, честно казано. Нещо да подигнем някаква дискусия. Някакви работи ще ми е интересно покрай цялото това нещо. Както виждате, моите тренировки основно са за... т.е. моите клипове основно са за тренировки. Не са някакви типични блогове. Но ако тук ви се съберат някакви въпроси, може да направим и Q&A някой ден. И така, чао!